Мило, какво мислиш? Важна ли е простата за мъжете? За 15 години не го ли разбра? Исках да го чуя от теб, не е нужда да си доктор, за да го знаеш това, нали? Естествено, че е важна. Особено ако обичаш жена си и искаш да имаш деца от нея. Искам нещо да те питаме. Тук имам един продукт, просто Power на Aquasource. Какво мислиш по въпроса? Не е създаден да лекува. Да, ние създадем. Много мощен за профилактика. Съдържа 6 съставки, от които коприва, тиквени семки, зелен чай. Напомня ми за комбинация от чая на баба ми. Баба ти не е имала сао, палмето, ликопен и алоe вера екстракт. Значи нямаш оправдание вече да не се погрижиш за себе си. Започвам още от сега. Ти ще се погрижиш ли за мен? Ще видим какво ще кажат тиквените семки.